В навечерието на 24 май ще ви разкажем за едно от децата чудо на България. Антон е само на 6 години, но вече е успял да научи сам английски език. Това обаче далеч не са единствените му способности. Sit, cat, leaf, hen. Преди няколко дни майката и учителката на Антон случайно разбира, че той знае много повече от това, което показва. И не само, момчето чете без затруднения на чужди език. Я ми кажи, как научи английски? Как? Не знаеш? Не. Изненада ме конкретно бързината. И това, че той наистина успява да ги прочете и във всякакъв вид. Чувала съм единична дума, примерно, а когато го питам, той, както повечето деца, обикновено не отговаря или не казва и по никакъв начин не показва, че той знае толкова много. Това далеч не е единственото постижение на Тони. Той чете от 3 годишен, а любимото му занимание е да решава задачи по математика. Вече за 2 клас. Често обяснява на майка си това, което е научил. Корен квадрат е да се получи числото, с което като се умножи по себе си се получава числото. Любимата играчка на момчето е калкулатор, а вечер не си ляга без книжка. За BTV новините Кристина Владимирова.